дошли на кафе. Започваме с много усмивки, с танци. Такъв ще бъде днешния ден. Обещавам. Светленце, при теб съм, защото имам специален гост в панела днес. Много я обичам. И не можах да я отида на именния ден. В петък имаше имен ден. Но ми се стори неподходящо да правим шаран отново. Да. Затова реших да я почерпим с една готина торта сладка. Ти ще ни отрежеш. Добре. За всички донеси, не само за нея. Добре. Въпреки, че ние добре сме се охранили останалите на панела. Само, ма не, тая седмица ще позакрепим и нея, да ти кажа, тая седмица. Много ми е приятно, че цяла седмица ще си бъдем заедно. Една компания с Никол. Която ми е обещала и хубаво време, лъжа малко. Тук се надявам да се случи. Такива обещания декември месец не смея изобщо да ти правя. Николче? И снегаше така. Лабав, както се казва за сега. Ма твоето присъствие тук няма да е лабаво, със сигурност. Кажи ми как мина Никол ден. Никол ден мина добре, но така откакто сме по-голяма група в къщи, е по-трудно да се организират. Беше малко и в едната къща, и в другата къща, и с приятели, пък и с роднини. Значи два шарана си пълнила? Не, аз в интерес не знам, кекс правих, не помня какво правих на Никол ден, но не правих аз шарана, мен ме няма по шараните. Но имаше или... Имаше, имаше риба, нали? Има риба, каква си риба. Трябва да има. Готова ли си за тази седмица? Ами аз бих да си почина, какво да съм готова? Ще си почиваш, ще си почиваш на прогнозата за времето. Тук се работи здраво. Нали Много така, колеги? Се радвам, че Николчето е сред нас. Вече ставаме трима съквартиранти от нашето преживяване през 12-та година в къщата на брадъра. Все повече ставаме биг брадър. Така е. Самата ви предстои. Да, предстои. Гала, аз съм едновременно в този момент малко тъжна и много радостна. Ами малко съм тъжна, защото свърши чудесното предаване Маскираният певец, което аз гледах с огромен интерес. И съм радостна, че ти вече си панелист единствено и само при нас, защото честно казано малко ревнувахме от твоите съботни изневери. Абе, имам и едно новогодишно ще направим на Маскирания певец. Добре. Да, то ще е празнично, не го броим. Тук съм си вече панелист абсолютно. Да. Само празничен панелист. Гала, честно казано, аз оказах доста лошо жури, очевидно не ставам за жури там на панела, защото почти никой не разпознах, включително финалната тройка. Не я разпознах. Изненадана съм. Ама пък много хубава финална тройка. Много. Много талантливи. Тук Юли трябва да каже, но не знам, аз съм много доволна, че Михайла спечели, защото е много талантливо младо момиче. Тя и капките спечели веднъж и върви много. Тя е абонирана да печели. Да. Да, но прекрасно се справи. Аз казах ли ти за Маги Джаварова? Каза ми, но повярвах ли ти аз? Не ми повярва. Ти щом да си познаваш. Ама той съвсем в началото аз съм забравила. Аз ти казах миналата седмица. Да, частично я познах, защото тя е много характерна. За Маги. Ама много хора вече пишат навсякъде. Той ми каза съвсем в началото, аз му казах глупости, защото още не ми... Не ми прилича, не, абсолютно съм забравил. Аз себе си не можах да позная, ти ми говориш за това. Аз за сметка на това те познах. В смисъл, да. Ама аз бях с най-малко костюм. Само една маска и една поличка, иначе си бях аз. Да, той атлет се виждаше от всякъде. Здравейте за всички момичета, които наистина показаха невероятни вокални възможности. Не, аз само за финалистите говорих. Да, за финала. Искам да ви кажа, че беше фантастично шоу. За първи път се прави само в няколко държави е правено до момента. За първи път се прави в България. Има неща, които са новости, които тук започнаха да се правят и ще ги правят в последствие и в другите държави, които ще правят формата. Феноменални маски направи Кремена Ковачиян. Просто е възхитителна работата и ето е тая сладка пчеличка Маги Джанаварова. Да, Маги беше уникална. Наистина чудесно предаване. Браво за професионализма. Твоят туалет беше перфектен в събота. Кремена. Много харесах. Той ми е любими от всички, с които си се появявала. Криси. Да. Рози. Подписа на Кремена. Добре, така, едно новогодишно много хубаво ще направим. За сега спираме с маскирания, защото... Добре, да започна аз с нещо много интересно, което ми попадна в онлайн пространството. Я да видим. Изследователи от Аризона, 32 години, изследват 192 двойки и стигат до един много интересен извод. Че караниците с съпругата удължават живота на мъжа. Брей! Аз
Всичко. Гледайте вие сега. Аз ще живея до 100 наред. Аз настъпвам добър живот, съм му си подсигурила дълъг. Малката уловка е, че единствено ако караниците са с еднакъв интензитет. Какво значи това нещо? Ако и мъжа и жената така заедно си изливат емоциите с по-висок тон, а не само единия да дудне, другия да си пази проблемите за себе си. Сега само да кажа, се сещам, Илияне, че преди време говорихме за караниците, какви трябва да бъдат, в никакъв случай на тема секс и пари. И тогава пак имаше на други учени твърдения, че това е много полезно за сплотяване на връзката, не за дългия живот. Ето сега и дълъг живот. Ами карайте себе, хора. Значи, жени, ако искате да уморите по-бързо мъжете си, млъквате и нищо. Нито им викате, нито нищо. Абсолютно. Ами, че реално с така регулярните караници намалява риска при мъжете от преждевременна смърт. Аризонски учени. Той правилно каза, Илиян, че интензитета на караниците трябва да е еднаква, т.е. колкото крещи мъжа, толкова трябва да крещи и жената. Но, е невъзможно. Но в същото изследване, за което говорим, става дума следното. Ако само единия крещи, да речем жената, тогава се увеличава риска два пъти да се намали живота на другия, който мълчи. Защото остават смисъл, конфликта не е изчерпан, остава потенциал за други конфликти и аз искам нещо друго да кажа. Много е важно кога мъжа и жената прилагат тази терапия за удължаване на живота. Защото някой път, събота и неделя, примерно си почиваш или рано сутрин и съседите решават да приложат терапия за удължаване на живота. И почвате ни крясъци от всички съседи. Точно събота и неделя се скарах със Стефан за последно и аз като теб не вярвам, че има двойки, които не се карат, има такива, които не признават. Или пък тези, които казват, никога не сме се скарали, нещо там ми е съмнително. Типа, който при нас всичко е супер, ние никога не се караме, да. С усмивка решаваме проблемите. Аз не вярвам в това нещо. Смятам, че живота има възходи и падения, както знаете, и това му е хубавата част, че може да си оцениш така и хубавите моменти. Но не вярвам пък, че така може да бъде абсолютно двустранно в всяка караница. Точно така, конфликтите да са по еднакъв начин експресивни. Но аз се скарах последно събота и неделя, сещам се сега Криси и с Стефан, за това, което кажа. Събота и неделя, ден за почивка, съседите викат. Събота и неделя Стефан реши, няма да ходи на лов, значи трябва да чисти гаража. Викам, хората са създали събота и неделя, ей, тук да полежим пред телевизора, да почетем книжка, да си направим късна закуска, нещо. Не мога, това ме изнервя. И като се изнервих аз... Гледай, какво се изнерват жените. Той сляза отдолу да чисти човечеца, разбираш ли? Да не им пречи горе, да може тя да си почива. А тя... Змии и гущери срещу него. Да, може със същия успех на котлона да действа, да направи едни яйчеца, нещо. Гледай мъжи колко как гледа като в тръба, той вместо да види, че съм му удължила живота, а тя карала. Ама той викаше ли? Защото само тогава се удължава. Трябва и двамата да викат. Значи тя вика отгоре. Значи ти си направи сметка какво е било. Да го чуе той долу в гаража, а тя отгоре вика. Къде си сказал? Много смешно. Нали? Да, само ти можеш да викаш така, че те чуят долу в гаража и през три блока и Криси. Аз го чувам. Чак във къщи, ние сме през една улица, като вика. Така ли? Да. Аз си отивам тогава. Не, не, стой, Николчето, нищо не казвам. Отиваш, ние ще те чуваме, спокойно. Можеш от съседната стая да викаш. Анди, ти удължи ли се живота събота и неделя или как? Трябва да ви кажа, че сега като ви слушам, много съм доволна от това нещо, че го научих. Много се радвам, че татко ми ще живее. Надявам се много, много, много дълго живота. Аз, за съжаление, вече като не живея вкъщи, може би по-често така трябва да понаминавам, за да съм така хубаво да ми се прескара, за да всичко да ми е наред. Не, не минавай. Ами тя Мари, за това ли не минава често? Се продължава се живота и да плани нервозни кептенца. Анди, какво питаме зрителите? Много важен въпрос е днешният гала. Да, много, много дълбоко философски въпрос. Харесват ли ви мъже с дълги коси? Но имаме си естествено причина да задаваме такъв въпрос и причината ще разберем, когато изгледаме едно от следващите видеа. Аз веднага отговарям само Маги Халаджиан. Дайте да продължим натам.